За хапване тази вечер ясно ли е, че въобще в празничните дни много ястия по масата, много манджи, обаче тук идва веднага на съвестта да ни почука статистиката. Да, за съжаление, статистиката е много страховита. Ако правилно си спомням цифрите, всяко второ дете в България живее в бедност, всяко трето българче няма достатъчно пресни плодове, зеленчуци, риба и месо, които да му осигурят пълноценен растеж. И да, и това всъщност е една от причините, че 13% от децата да отпадат преждевременно от училище. Сега Цвета Атанасова ще ни заведе в дома на едно семейство, за което храната не е даденост, а лишенията са всекидневие. Въпреки това, самотната майка, за която ще ви разкажем, не губи надежда и се бори за по-добрия живот на своите деца с помощта на добри хора, които й подават ръка в най-трудните моменти. В стая от 10 квадратни метра Мария сама отглежда трите си деца. В общинското жилище в Перник живеят от миналата зима. Младата майка знае добре какво е да си гладен, защото често отделя от собствения си залък, за да има какво да ядат децата. Желанието ѝ е да ги изучи и да им даде шанс за нормално бъдеще. Идеите са две момичета и едно момчето. Е трети клас и е много умна. Да, понякога е трудно малко по учението, но затова съм аз да й помагам. А Деси е предучилищна. В момента се учат да пишат цифрите, буквите, но не може още има. До година ще успеем. Четиричленното семейство вече се е устроило в скромния си дом, въпреки че все още нямат хладилник. Мария не работи, а разчита на детските надбавки и издръжката за децата, която й се полага след развода с съпруга й, или общо 270 лева на месец. Самата тя познава отблизо мизерията още от малка, защото расте без родители. Те му оставиха да майка дете още на раждането. И затова цялата любов ще дам на децата. Те са всичко за мен. Мъжът ти къде е? Затвора. Разбрах, че той ти е посягал. Да. И голямото дете е искало да ме спаси мене, последно и на име. С него живота ми бе свят с него. След побоя от бившия си съпруг, младата жена изпада в кома. Мъжът обаче така и не получава присъда за насилието над семейството си, а днес лежи зад решетките за убийство. Друго голямо изпитание, през което 30-годишната майка преминава, е когато остава без покрив над главата си. Тогава най-малкият, Марио, е 3-месечно бебе. Човека, където не извяхме под наем, той не изгони. Вечерта в 12 часа, то зимата. Не изгони и ние нямахме къде да ходим да живеем. Браво, че беше една наша приятелка. До ден днес съм и благодарна, защото ако не беше тя, сега децата ми сега да ги вземат от майка дете, то зимата. Борбената майка има завършен 12-ти клас и мечтае някой ден да работи като шивачка, защото в това е най-добра. Въпреки че сега си е стъпила на краката, има дни, в които й се налага да избира между това да сложи храна на масата или да стоят на тъмно и студено. Но когато ме освободиха от енергото, ми казаха, че трябва да си платя тока, че ако не го плата до петък, ще ме изключат. И аз се притесних, че тези деца няма да имат лампа и отопление най-вече. Почитах да плата тока, колкото за ядене, все от някой сега да намеря 2 ля или 3, да купа нещо да хапна. Лишаваш ли се често ти самата от храна за децата? Много пъти съм се лишавала не само от храна и от много неща. Да може те да го имат. Сега се лиших от много неща, да може дядо Коледа да ми донесе подаръци. Да.
Не за първи път Мария и малчуганите й получават помощ от Българската хранителна банка, а за това тя да стигне до тях се заема фондация Пулс, която помага на жени и деца жертви на домашно насилие. Освен трайните храни и лакомствата, в пакетите този път има и много пресни плодове и зеленчуци. Какво ядете най-често? Най-често гъби с ориз, плишка супа, мусака. Висок гледам. Така. Децата какво обичате? На какво се радват най-много? Най-много на какво се радват? На такива неща. Сладките работи. Мария обича и мандарини. Мария обича всичко. Доника работи в офис на голяма столична компания. Често тя и колегите й събират храни, които след това отпътуват към домовете на крайно нуждаещите се, като Мария и децата й. Днес оставих ориз, брашно, продукти, които могат да се съхраняват по-дълго време, за да могат да се използват от хора, които могат трудно да си позволят покупката на подобни продукти и биха били полезни по всяко едно време в годината. Освен трайни продукти, служителите на фирмата гледат да оставят по нещо, което ще зарадва най-малките. Исках да има разнообразни неща, различни от тези, които вече видях, че колегите са донесли. Така че избрах и някои детски продукти, защото знам, че това са и семейства с дечица. Блага е пенсионер, но 3 години старателно разпределя и опакова храните, изпратени от дарителите в склада на Българската хранителна банка. Казва, че не се изморява, защото обича да раздава доброта. Изключително много ми харесва, че помагам на крайно нуждаещи се, на хора с неравностойно положение, дечица с увреждания. Идвам в седмицата по 2 пъти, сряда и петък, и работиме от 10 до 2 часа. Но някой път се налага да работиме и повече. Затова, защото продукцията не е тази, която може да престои за другия ден. И затова може да работиме и до 4, до 5. Зависи от работата. Нейната съименичка Блага е студент 2-ри курс и от 1 месец използва всяка свободна минута, за да даде своя принос в борбата срещу глада. Най-често сортираме храната, която ни е дарена, и това, което е негодно, го изхвърляме, това, което е годно, го пращаме и се отделяме го запращаме. Според 22-годишното момиче да помагаш е съвсем естествено. Ти даваш, защото след това някъде друга да ти се връща. Смисъл, за мен дори това не е някакъв съществен въпрос. Ние всички трябва да го правим. За 1 година Българската хранителна банка спасява над 270 тона храна, която засища стотици бедни семейства в страната. Въпреки това, у нас разхищението на годни за консумация продукти продължава да е голямо. За съжаление, в България се изхвърля ужасно много храна. Парадоксът е, че над 1,5 милиона българи живеят под прага на бедност. Говорим за деца, които са като брой над 700 хиляди, живеещи в крайни лишения. Известно е, че около 50% от българските деца живеят в риск от бедност. Над 36% от тях не могат да получат нормалното хранене, включително необходимата порция свежи плодове и зеленчуци или местни храни, което прави храненето им пълноценно. Същевременно в България средногодишно се изхвърлят над 670 хиляди тона храна. Това е огромно количество храна, която ако бъде спасена, може да осигури храненето на тези 1,5 милиона българи за цяла 1 година. Спасената от изхвърляне храна може да промени и да спаси много животи, като този на Мария и децата й. Днес многодетната майка се надява нейните 3 слънца да не изпитват повече ужаса на глада и нищетата. Най-голяма сила ми дава, когато виждам децата, че са щастливи. А за какво мечтая ли? Децата да преуспеят в този живот. И да не бъдат като моят живот, да нямат този живот, който аз го имах. Искам да са добре и щастливи.